А сега се пренасяме в Русе на един от последните концерти в мащабното национално турне на Лили Иванова и нейните музиканти. Станчо Станчев ни среща с човека, благодарение на който концертите изглеждат и звучат на световно ниво. Мащабното национално турне на Лили Иванова и музикантите от Ли Оркестра е към своя край. С него тя се превърна в единствения български изпълнител с 33 концерта за една година от първата COVID-пандемия до сега. Читалища, салони, летни театри, спортни зали. На всички тези сцени Лили Иванова изнесе концерти без разлика в качеството и сценичната реализация. Има зали, които са много коварни, особено новопостроените спортни зали, в които не е обърнато никакво внимание на акустика, защото те са построени за спорт, нали? Макар че за мен е много важно една зала да е добре дори за спорт, защото когато съдията каже нещо, то трябва да се разбере. Като се получи нещо като в баня, вече никой не е щастлив. Антуан Хадат е китарист на група Ахат. От началото на прехода изгражда сцените, звука и осветлението на едни от най-големите концерти на световни звезди у нас. С Лили Иванова работи от големия концерт в Арена Армеец през 2012 година. Лили от хората, които са много взискателни, но също така и от хората, които се вслушват в съвети. Както и аз, нали, от нея съм получавал обратна, нали, информация, какво на нея ни харесва, за да го правим и така нататък. Работим в екип. Хадат ръководи техническия екип и помощния персонал, който изгражда сцената и звука на концертите от турнето. В Пловдив бяха ангажирани над 45 души екип. Пловдив е града, в който винаги като имаме концерт, вали дъжд. Независимо дали е предния ден, докато стрим, или на следващия. Предния ден трябва да се отиде там, защото има, нали, един голям период от времето е свързан с хамалогия. Театъра античния с много такава архитектура, нали, точно като античен театър, с голяма денивилация. Трябва така да се построи всичко, че като закачиш въпросните колони осветления, гледната точка да не закрива, нали, колоните да не закрият гледната точка на зрителите, които са по-нависоко. Общо взето има много тънки нюанси, които ако не се вземат предвид, рискуваш някой да не види или да не чуе. Когато попитахме за нивото на работа на Лили Иванова, Антуан Хадат беше категоричен. Абсолютно всяко едно от нещата, за които сме свикнали, нали, че се изисква от западните изпълнители, присъства като, как да го кажем, като взаимоотношения, регламенти и така нататък. Нали, по отношение на гримьорни, на зали, на хотели, на организация на транспорт, ако щеш, логистика и така нататък. Просто е на световно ниво. Какъв е мащабът на тази годишното турне отвъд разпродадените зали? Това е най-голямото турне, на което аз съм, нали, основна движеща сила. Въобще в годините като турне. Тази година с най-много концерти и Лили. Като турне говорим. Кое беше най-голямата трудност? Може би не е дошло. Арена Армеец ще бъде. Финалът на тази годишното мащабно национално турне ще бъде в Арена Армеец на 4 декември, а билетите са в продажба.